направил, това не е... Това въобще не бива да се занимава правителството и парламента с тези работи. Това са странични неща. Те не се срамуват от нищо, ето сега закупяха нови 75 коли в парламента. А Дания е най-богата държава в Европейския съюз. В парламента има само един автомобил. Само един. Депутатите се возят с велосипеди. Ние сме най-бедната държава, на 27-о място. Ние имаме 116 досегашни БМВ-та и Мерцедеси. Сега закупяха нови 75 Passat. По-нататък няма място за приказки. В Германия на 1 милион жители се падат 7 депутати, в България 30. 30, смята ги 7 милиона по 3, не прави ли 240? 8 милиона. Ние нямаме 8 милиона, даже по 35 се падат. Те не се срамуват от нищо. Правителство, ето Англия, Франция, Германия, най-големите държави в Европейския съюз, 70-80 милиони държави, имат по 14 правителства, ние имаме 19. И друго още едно съм оформил. Още едно и сега още... Ами на спорта, на Международния фонд, не знам какво, нищо.